Здравейте! Здравейте! Споделете първи впечатление за компанията, за която днес видяхте. За мен е изключително интересно, нещо ново, нещо иновативно, нещо, което за първи път лично аз чувам и виждам в България. Нещо, което дава свобода на всеки един човек да реализира мечтите си. Чудесно! Бихте ли препоръчали компанията на ваши близки и познати, които Разбира гледат? се, мисля, че това е за абсолютно всеки един човек, който иска да сбъдне мечтите си, който иска да се развива, който иска да промени начина си на мислене. Може да се захване с това нещо и няма да съжалява в нито един момент. Чудесно! Дайте ни вашето най-голямо впечатление, нещо, което ви направи впечатление днес. Отношението. Отношението и доверието, което се създава в хората, с които ще работиш, тертипа на работа, системата на работа, че има изградена система. За мен това е най-важното нещо. Значи вече няма да имаме проблем с подобните компании според вас. Мисля, че всеки един проблем може да бъде разрешен, когато си обграден с правилните хора, на които можеш да се довериш. Добре, дайте за финал една препоръка към хората, които ви гледат. Това, което мога да кажа на хората, е да рискуват, защото от личния си живот знам, че ако искаш да живееш истински, трябва да рискуваш и да си съгласен да умреш. Това е единственият начин човек да постигне да сбъдне мечтите си. Супер! Благодаря ви, успех! За мен беше чест.